Колегите, ако нямат въпроси, аз имам още един такъв въпрос. Казахте, че всъщност процентът на зелената енергия в България е много по-нисък, отколкото се представя в докладите, които изпращаме на практика към Европейската комисия. Защото има и такива стандарти, които ние трябва да покрием в рамките на определени години. А се оказа, че това, което представяме пред Брюксел е просто една гола лъжа. Така ли да разбирам? Чиста лъжа, както един министър-председател обича да казва, наглеци. Мога да кажа съвсем с пълна отговорност, че е лъжа, тъй като в началото на годината българското правителство отчети 12,6% изпълнение на дела на възобновяемите енергийни източници в общото крайно потребление. Тогава ни пак си направихме и ни разчети и сметнахме, че той е 10,1 за миналата година, а не 12,6. И даже поискахме по Закона за достъп до обществена информация от Министерството на икономиката и енергетиката да ни дадат имената на експертите, които го били сметнали тези 12,6%. Естествено, Министерството ни каза, че това е било секретна информация. Не знам кому е секретното, нали? Ама се оказа, че имената на експертите, които са сметнали тези 12,6% са секретни. И така и ни дадаха информацията. Интересното е, че преди около 10 на дена Евростат публикува данните за дела на възобновяемите енергийни източници в общото крайно потребление. Той, за съжаление на правителството, пак се оказа равен на нашия 10,1%. Не знам, всъщност, постоянно имаме някакво разминаване. От 2009 господин Дянков имаше някакво разминаване с Евростат и продължаваме, помните го, продължаваме да имаме някакво разминаване с Евростат, но явно експертите на Евростат не са достатъчно подготвени, аз така си мисля, нали? И те там са просто едни служители, те дори не са експерти и те не могат да смятат, нали? Така че дела на България е 12,6, просто вярвайте. Какво очаквате от ДКЕВР? Нищо. Ние нищо не очакваме от ДКЕВР, защото ние там сме на олимпийския принцип по 3 години, постоянно даваме становища, даже не сме на олимпийския принцип, там сме в Миманса да даваме становища. Нищо няма да се промени. Ние това, което искаме в момента, е просто да излезе истината наяви и да се разбере, че не ние сме причината за повишаване на цената на ток. Това, че ДКЕВР няма да се промени становището, до сега никога не го е променял, както казвам, последния състав на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, въпреки че получават всеки път, когато се обсъжда нещо, получават поне по 40-50 становища, не само от нас. Там нищо не се променя и може да направите една справка. Всички доклади, които са публикувани от ДКЕВР като първи доклади, крайното решение на закрито заседание също няма никаква промяна, просто тъй като ДКЕВР са задължени по закона за административните актове да правят обществено обсъждане и все още не са променили този член, те затова правят обществено обсъждане. Ако го нямаше този член, който да ги задължава, а това всъщност прави цялата администрация, в момента. Мога да ви кажа, че от 3 години преди това имаше работни групи, даже госпожа Тодорова, когато беше в МИЕТ, когато тръгваше да се прави даден закон или да се обсъжда нещо, се свикаха всички участници, заинтересовани страни. Вярно, че беше малко по-дълго, вземаше се тяхното мнение, министерствата отстояваха тяхното мнение. В края на краищата излизаше един закон, който също не беше променен. Вижте какво става с закона за възобновяемите енергийни източници. Първо, че не го направихме в срок, 6 месеца след като го направихме, го променихме. Сега пак има предложение за промяна на закона за възобновяемите енергийни източници и така на всеки 6 месеца ще си го променим закона за възобновяемите енергийни източници. Не знам какво може да направите в България, когато също с един закон, всъщност той не знам, той май закон остана само за коне. Т.е. не е за нещо друго, не е всъщност нещо, което да бъде изпълнявано.